Живка Петрова и Николина Сиова. Питър Стаматов. Чикаго, българският град. Chicago, the Bulgarian city. Здравейте от Чикаго, най-българският град в чужбина. Аз съм Иван Ганчев от детско студио Телевизионери. Здравейте от мен, Рамона Недева. Да държи в ръцете си Чикаго, българският град. Не е ли невероятно, Рамона? Разбира се, какво ли ще е чувството, Иване? Нека покажем какво означава това. В момента държа първи том от поредицата Чикаго, българският град. И мога да ви уверя, че много тежи, но все пак е много приятно. Днес, 30 октомври 2014 година, Природно-научния музей The Field Museum ще бъде официално представена тази книга. Тя се издава по идея и инициатива на Bulgarian American Legacy с изпълнителен директор Динко Динев. В нея се съдържа материал от българските имигранти в Америка до сега. От времето, когато Алеко беше в Чикаго, тъй до днес, невероятно е. Разказано е за първите българи, дошли в Чикаго, за как са живеели, вестниците и които са издавали. А също и за нашата българска общност сега. Любопитно му е да научим за българските училища в Чикаго, а тук са толкова много. Аз пък много искам да науча за първите български емигранти, заселили се в Чикаго. Всичко това и още много ще може да научим от Чикаго, българския град. Здравейте, господин Динев. Книгата е великолепна. Как се породи идеята за нея? Благодаря първо на телевизионери, че уважават събитието, да дойдат при нас на презентацията на първия том от тритомника Чикаго, българския град. Идеята се породи отдавна, преди около 4 години. И това е въпрос, първи том на 4 годишен неуморен труд на много хора, които участваха в книгата. Искахме по един или друг начин да оставим история за българското комюнити тук в Чикаго. Книгата ще бъде и трите тома ще бъдат само за българското комюнити в Чикаго, за българската емиграция в Чикаго, така че в нея много хора ще намерят себе си на страниците, много хора ще видят себе си също на страниците на книгата. Аз се надявам, че вие ще останете много доволни, когато я разгледате и когато я прочетете, особено младото поколение, защото ще имате много позитивни примери за хора, които са дошли тук, неуморно са работили и са успели също. Нещо, което искам още да ви кажа, което е много важно, че книгата се раздава безплатно. Това е всъщност и моето легаси към българското комюнити в Чикаго. И трите тома, надявам се, ще имаме необходимите финанси да завършим втори и трети том, и то с помощта на българската общност, която е генерален спонсор за първи том, за да можем да имаме възможността всички да се докоснем до много повече българи и много повече примери за успех в Чикаго и висините. Вие удовлетворен ли сте? Виждайки първи том, как е направен, и дори аз съм поканил човека,
който напечата книгата в Варна. В България книгата е печатана в България. Вие ще го видите след малко, ако имате желание. Аз съм удовлетворен от първи том. И мисля, че българската общност, имайки това нещо в ръцете си, прочитайки книгата, ще бъде много, много положително настроена и ще очаква с нетърпение втори и трети том. Господин Динев, благодаря за отделеното внимание и успех. Аз също искам да ви благодаря и да ви пожелая голям успех. Аз виждам, че вече вие, телевизионери, сте тръгнали по пътя на най-добрите. И ви желая един изключителен успех. Имайки човек като Мария Илиева до вас, Мацуна, вие ще успеете непременно. Желая ви успех също. Благодаря и на вас. Once again, thank you very much for the incredible once in a life, believe me, it's once in a life opportunity to be a patron of such a phenomenal book. Thank you for letting me close to the Bulgarian community. Thank you for working with you all, and I believe that that's just the beginning. Thank you very much. Въпрос. Господин Стоилов, защо подкрепяте проекта Чикаго, българския град? Много важен въпрос и аз лично, когато получих поканата да стана патрон на проекта Чикаго, българския град, отделих сериозно време да помисля дали наистина си заслужава. Мисля, че и съм убеден, че този проект заслужава подкрепа и заслужава да се случи и съм изключително щастлив, че се случва, защото българската общност в Чикаго заслужава да бъде припозната. Заслужава да бъде припозната от българите в България, заслужава да бъде припозната от всички българи в Чикаго, заслужава да бъде припозната от всички българи в Америка, всички българи навсякъде по света и включително заслужава да бъде припозната и от всички американци или други общности, които живеят тук в Америка и в Чикаго. И както на времето Паисий е написал история славяно-българския, за да може българина да помни своята история и да остане такъв какъвто е, така смятам, че и българите в Чикаго имат нужда от своята история, за да останат такива каквито са. Българи, независимо, че са американски граждани. Книгата е преведена на английски също. Как мислите, че американците ще я намерят интересна? Аз мисля, че ако Чикаго иска да се развива, той трябва да познава своето сърце. А сърцето на Чикаго именно е онази разнообразна група от различни общности, в това число и българската общност тук, които живеят, работят, учат и допринасят за просперитета на този град. Така че съм убеден, че американците много добре ще намерят и една голяма част от тях своя собствен живот, защото Америка е изградена от имигранти. Ако те не са първо поколение, поне техните прадеди са били емигранти. Така че ще харесат историята на българите. Благодарим за отговорите, господин Стоилов. Да имате приятна вечер. Благодаря и на вас. Надявам се наистина да е една вълнуваща вечер за всички гости. Здравейте, доктор Симов. Здравейте ми, как си? Аз съм Иван от детско студио телевизионери. Много се радвам. Имаме няколко въпроса към вас. Моля? Тази книга какво впечатление ви направи? Огромно. С една дума да ви кажа, тази книга е една жива история на нас емигрантите. От по-стари, по-млади емигранти. И това е една жива история, която предава нашия живот. С всичките хубости, трудности, красиви неща, тъжни неща, нашата история. А вие защо мислите, че тази книга е необходима на българите в Чикаго и на американците? На нас не е необходима, защото всеко поколение, което идва в Америка, емигрантско поколение, има един труден период, който преминава в емигрантство. Това дава обаче една надежда на всички останали, които пристигат малко по-късно, като оглеждат живота на предишните емигранти, на старите емигранти, през какво минава, за да постигнат нещо, което те са го желали. И им дава им кураж, дава едно определено бъдеще, как те самите могат да се оправят. Винаги е положително, няма негативно в нея. Благодаря. Моля, много се радвам. Успех на студиото! Здравейте, аз съм Иван Ганчев от детско студио телевизионери.
Здравейте, Огнян Гьондеров от печатницата, която подпечата тази книга, печатницата Дракс. Да, а какво всъщност ви впечатлиха най-много българите в Чикаго, че за да помогнете за разпечатването на тази книга? Ами, по принцип България е голяма страна. Казвам голяма, малка като територия, но голяма като хората, които живеят в нея. И се оказва в последно време, че може би наистина хората, които живеят извън България, поддържат такава каквато е. Здравейте, господин Маринов. Приятно е да се видим тук. Какво е впечатлението от книгата? Здравей, Романа. Здравейте на всички приятели на телевизионери. Случва се нещо много хубаво отново в Чикаго, в нашата българска общност. Излезна първата книга за Чикаго, българския град. И дано повече хора да имат възможност да я видят и да прочитат. За тези хора, които се занимаваме с нещо и показваме, че ние съществуваме далеч от нашата страна и се доказваме все по-добре и по-добре и ставаме повече в Чикаго. И на вас, младите най-вече, че вие ще поемете този път и надявам се и ви да направите след години нещо такова добро. И аз също се надявам. Това беше всичко от нас, телевизионерите. Довиждане!